Привет! Радвам се да те видя. Току-що инсталирахме този съвсем нов контролер RC2, но не виждам нито циферблат, нито монитор за програмиране. Как става програмирането на този контролер? RC2 контролерът на Rainbird е контролер от ново поколение. Използва се както за домашни, така и за промишлени нужди и цели. Всички свойства и функции на предишните контролери в момента се намират в едно приложение, което може да се зареди от всеки един телефон. Днес хората могат да контролират почти всяко устройство от дома си чрез интернет. И ние искахме да сложим и този контролер в тази група. Искаме да създадем условия на клиентите да контролират контролера по най-лесния начин от всяка точка на света. Но имам ли нужда от нещо друго, за да държа този контролер с Wi-Fi? Не, няма нужда от никакво друго устройство. Контролерът, така както изглежда, може директно да се свържи с Wi-Fi. Добре де, какво става, ако сме на един нов обект и инсталираме този контролер, или дори собственика на този контролер все още е в процес на строителство и все още няма интернет в дома си? Как тогава ще го програмирам този контролер, ако нямам интернет? Истината е, че нямаш нужда от Wi-Fi. Контролерът има опция за бързо усвояване, която позволява настройка и програмиране на контролера без да имаш достъп до Wi-Fi. Супер, това е много хубаво и стои един много съществен въпрос за икономия на вода. Има ли някакви функции или възможности за икономия на вода, които са включени в управлението или в работата на този контролер? Да, благодарение на този контролер може да икономисвате съществено количество вода. Първо, той е сертифициран съгласно сертификата EPA WaterSense. Може да предвижда или да предугажда когато ще вали и съответно да забави програмата за поливане. Това е страхотно. Ние не само по този начин ще спестяваме вода, но примерно ще спестим и много време, защото понякога се налага да се връщаме или да отиваме до мястото, където се намира контролера, за да го спрем когато вали и после отново да го пуснем. Питам и още нещо. Някои от нашите клиенти не са толкова нати с технология. Какво ще правим за тези клиенти? За тях тези клиенти могат да дадат достъп до някой, който разбира от технологии, където да се намира по света и евентуално може той да управлява този контролер. За всички тези функции сигурно е доста по-скъп, отколкото предишните контролери. Напротив, той дори излиза доста по-евтино, отколкото предишните контролери, които, за да имаш достъп през интернет, трябва да сложиш допълнително устройство. Да не говорим и това, че този контролер има много възможности за икономия на средства, на време и не само на клиентите, но и на инсталиращите фирми. В крайна сметка, колко лесно или трудно е да се програмира този контролер и може ли човек без опит или без никаква техническа грамотност да го направи? Контролерът може да бъде програмиран от хора, които нямат абсолютно никаква техническа грамотност или нямат никакъв опит с напояването. Има меню, което е бързо меню и той може да бъде програмиран за по-малко от 90 секунди.